Толкова много обичам мъжете. Просто не знам какво да правя със себе си. Когато бях стюардеса и летях от самия нататък в желязната завеса, веднага забелязвах кой от пътниците ме харесва и кой не. До края на рейса ще се разчекна, но ще накарам и най-закоравелия гад да ми се усмихне. Ах, момичета! А веднъж каква история ми се случи, просто да нося поднос с ядене. И изведнъж въздушна яма. Поднос с полите от ръцете ми към един седник, успявах да го хвана, а ножът лети в обратна посока право към един китаец. Представете ли си, към китаец. Отношенията ни и без това развалени и аз като риба. След ножа изведнъж чувам фрак. Поличката ми по-шева от талията. Ножът политва към един от пътниците, успявам да го хвана, а ножът с другата посока лети към един китаец. Представете ли си, към китаец. Отношенията ни без това развалени и аз като риба. След ножа изведнъж чувам фрак. Поличката ми по-шева от талията додолу. И сега първоначално не разбираш къде е това. Поличката ми по-шева от талията додолу. Ами сега? Тръгвам. Пред мен огледало. Гледай си на огледало. Гледат, всички ме гледат отзад и се усмихват. Какво ти е отношението към това, всички се гледат отзад? Гледам, всички ме гледат отзад и се усмихват. А под поличката знам. Дентелени пликчета, всичко се вижда. Уния се изцъклили, сякаш нищо подобно не са виждали през живота си. Стигам аз, като знам. Дентелени пликчета, всичко се вижда. Уния се изцъклили, сякаш нищо подобно не са виждали през живота си. В крайна сметка нищо виждали с теб. Да, няма кой да го. Да го върна ли? А под поличката знам. Дантелени пликчета, всичко се вижда. Но това е кеф крайна сметка. Уния се изцъклили, сякаш нищо подобно не са виждали. Стигам аз до края на салона, сервирам обеда, връщам се в офиса и казвам на момичетата. Момичета, сега, там много се държи. И казвам на момичетата. Момичета, аз повече не мога